Разгръщам страниците, за да открия, разбира се, нашите гости, но нека първо си ги приветстваме с добре дошли тук в студиото на предаването Добро утро, Бургас. Добро утрото ви, скъпи наши зрители! Надявам се в петък, последен работен ден от седмицата, сте достатъчно тонизирани, защото продължаваме да говорим за изкуство. Изкуството ще ни извлече напред, всъщност то би трябвало да бъде наша емблема. Права ли съм? Добре дошли на Иван Русев и на Мирела Караджова, неговата чаровна спътница, всъщност виновник за изложбата. Да. Всичко това анонсирах налъчвайки ли или просто съм отгаднала? Не отгаднахте. Добро утро, Бургас. Изключително съм щастлива да кажа наистина добро утро конкретно на Бургас, тъй като това е мой роден град, мой любим град. Като човек, който доста пътува покрай нашите професионални ангажименти с Иван Русев, смея да твърдя, че Бургас ми е най-на сърце от целия свят. Как Бургас и Горна Оряховица се срещнаха? Къде е отправната? Нямат близост като дестинации. Всъщност, срещата между Бургас в мое лице и Горна Оряховица в лицето на Иван Русев се състоя именно на булевард Богориди. И конкретният повод беше наистина артистичен, т.е. той имаше артистична изява, аз посещавах друга такава и просто съдбата ни срещна, буквално, по линия на изкуството. Един творец беше казал в ефира на канал 0, че няма случайни неща. Съдбата Абсолютно. си знае работата и тя следва своите нишки и ни води по тях. Но за не случайните хубави неща говорим тук. Случайно или не изложба 100, всъщност ще питам и защо се казва, защо е такъв надслова, е част от проявите, с които община Бургас кандидатства за приз за Европейска културна столица 2019. Предполагам, най-малко е поласкан твореца, но всъщност какво означава това за него? Ценено изкуство? Ценено изкуство? Да, това ли означава? То изкуството по принцип трябва да е оценено не само в изобразителното изкуство, въобще във всички сфери на изкуството. Относно идеята на проекта, тази идея ни е хрумна миналата година след поредната ми изложба в град Бургас. И относно 100, всички хора свързват нещо голямо с цифрата 100. И това беше най-краткият начин до зрителя. И затова решихме да е кратко и ясно. 100. Ако мога да се намеся като организатор Може, тук имам да издава нещо организаторката. 100 присъстващи на откриването. Абсолютно. Планирали сте го, кажете. Не сме планирали нищо. 100 присъстващи, аз даже бях много положително изненадана, но конкретно за проекта 100 искахме да създадем нещо уникално, което да привлече вниманието, ако може, дори на международно ниво, защото нямаме информация до сега един автор да е създавал 100 картини в рамките на една година. Знаем, че редица български градове се борят за титлата Европейска столица на културата, но Бургас е уникален по много параграфи. Един от тях е, че ние сме единствения регион, който има подкрепата от всичките 13 общини. Това само по себе си е уникално. Един автор да изложи 100 картини на едно място, второ уникално нещо. Просто искаме да акцентираме, да изпъкнем, че нашия град наистина заслужава тази титла. Наистина сме по-различни от останалите. 100 платна как се побраха в художественото пространство на галерия Бургас. Едноименната също галерия и няма случайни неща. Абсолютно няма случайни неща. Също така е емблематично, че това е първата частна галерия в град Бургас. И аз не мисля, че трябва да има някакви конфронтации, когато става въпрос за частно или за общинско арт пространство, тъй като изкуството не трябва да се дели. Тоест, изкуството е за всички и то трябва да е навсякъде. Както платната, които представя Иван Русев, са докоснали всеки миг от делника ни. Минаваме през сватбен ритуал, операторът ни възкликна, а това е храм Свети Кирил и Методий. Аз се опитах да го оборя. Права ли съм била? Всъщност е Света Богородица. Да, Света Богородица. И емблематичната икона Света Богородица се вижда точно загатната на заден фон. Оборили сте го правилно. Така че налучквам и аз до някъде нещата, но минаваме през гълъбите, които не са на площад Сан Ремо. А къде са? Гълъбите, това е Европейска столица, е заглавието на тази картина. Значи това е след едно от поредните ни пътувания в Европа, в Брюксел, столицата, европейската столица. И това е един от спомените ми, който аз съм присъздал.
Не случайно И това това е път емблематично. платно стои така в центъра на тази експозиция. Може би европейска столица Абсолютно, това е като европейски да тласък. привлечем везните, ако може Бургас да стане европейска столица, независимо, че на културата, просто като символика сме го сложили в Сте центъра. го изразили. Питах се обаче, колко време е било нужно на автора? По памет ли рисува или наблюдава своите обекти? Всички тези гълъби така събрани, трудно се инсценира такава сцена, дори в киното и изкуството е сложно. Да, Ами нека да именно отговорим. за това сме творци и всеки има своето усещане и виждане за пресъздаването. В повечето случаи картините са рисувани на живо, защото аз постоянно обикалям, както споделих, и друг път съм ги споделял тези свои преживявания и ги пресъздавам. И затова сме творци да умеем да Даже мисля, че пресъздадем конкретен момент. точно тук е място да спомена, че Иван Русев в момента е и на пленер в Поморие. Това е международен пленер, организиран от община Поморие, където целта е именно творците да творят на място. Тоест, пристигайки в град Поморие, те получават 2 бели платна и това, което ги впечатли най-много, което ги трогне, те просто го изразяват. Откриването е до вечера. Така че продължавате с инициативността, но се връщам към изложбата. Усещаме звука на цигулките от цигуларките, които видяхме. Бургаската дама, Мирела, не ревнуваш, нали? Абсолютно не ревнувам. Бургаската дама на този плаж, любим не само на бургазли. Това са пак уловени мигове от автора. Обича да се разхожда по Направо Бургаското откраднати море. мигове. Да. Трудно ли се да рисува с силата на маслото се изразява върху платното? Ами, честно да ви кажа, за мен, моето желание е в моя живот да рисувам класически живопис и да успявам да съхраня историята и на изкуството, това, да. което ни е завещала световната история на И изкуството. именно в тази насока аз работя. Сега, доколко е трудно, всеки сам за себе си може да открие. Това е въпрос на рутина, но много труд и много работа. Много спектърно е погледнал и сте решили да включите платна, които дори представят и зимни пейзажи. Мостика така в едни по-есенни нотки, да не забравяме, че той е красив не само през лятото. Да, И през цялата година. И през цялата година, но кое кътче от Бургас не е изрисувано в тази изложба? Опитвах се да си намеря отговор на въпроса. Със сигурност има много места, в които още тепърва ще рисувам, защото аз просто има толкова моменти, които човек иска да присъздаде и надявам се скоро пак да очаровам публиката. Аз съм убедена в това. Провокаторът е все пак бургазлия, по душа, сърце и всичко свързващо го с този град. Как се случи така, че ти спечели? Всъщност какво спечели ти? Това ли бе подтика да направите тази изложба, Мирела? Не, всъщност наградата на изложбата дойде непосредствено преди откриването, но самия процес на създаване, на обмислене, на организация на изложбата траеше близо 4-5 месеца. Конкретно журито, което беше впечатлено от изложбата, връчи специалната награда за иновативност, креативност и много добра организация. Това бяха нещата, които ги впечатлиха, тъй като имаше доста известни марки, които се бореха в различни браншове от живота. Тях може би ги впечатли колко много труд е вложен именно в графа изкуство. Тоест, ние някакси сме свикнали изкуството тук да се случва между другото, да не се акцентира, да не се влагат ресурси и време, докато тази изложба е символ точно на много голяма подкрепа от много хора, институции, на много здрава организация, със сигурност. Авторът е щастлив човек, оставили сте го да твори, да не мисли за нищо друго. Абсолютно, Творчеството в беше основата. така. Между другото, правя комплимент. Моята малка дъщеря си събира от както е видяла изложбата едни малки трохички, които ще дава на гълъбите накацали по земята. Така че това е влиянието и въздействието върху зрителя в художественото пространство на галерия Бургас. Казваме едноименната Бургаска галерия. След изложба 100, какво ще последва? 100 платна в продължение на една година. Целенасочено ли, между другото? Не, няма нищо целенасочено. Чувствам просто нещата се случват. Аз постоянно рисувам
И просто Единственото казах, целенасочено беше, че той може да си позволи да отдели 100 платна от творчеството си за една за година. една година, да. Тоест, целенасочено е до толкова, че числото 100 е символ на нещо голямо и на нещо много. Ние искахме да покажем много и качествени картини. Затова е много натварено с символика самото число 100. Не случайно 100 в тези платна, които изразяват, отново казваме, мигове от Делника, също морски импресии, на които залага Иван Русев, и пожелавам успех на тази изложба и на престоят ти тук в Бургас. Благодаря ви за това ранно гостуване и на участието ви в този поморийски също форум художествен. Благодаря ви много. Надявам се заредихме с изкуство, скъпи наши зрители, защото, както разбирате, изненадите бликат около нас. Те са част от нашия живот, стига да откриваме красотата в него. Не само в ромола на потоците, в звуците на птиците, в плясъка на вълните на морето. Всичко това усещаме и в картините, както разбирате и на поредния творец, който представихме в рамките на сутрешния блок на Канал 0. Добро утро, Бургас, добро да е утрото ви. Но продължаваме да говорим за изкуство. Ако мислите, че то не се проявява в различни направления, се лъжете. Изкуството в прическите, след малко тема в сутрешния блок на Канал 0 Добро утро, Бургас. Ще говорим тук с стилиста Румен Николов. Ще си имаме изненада, модел тук на живо в студиото. Какво ще се случва? Коя е най-нетрадиционната плитка, която може да бъде сътворена на живо за вас, нашата зрителска аудитория? Какви са изискванията на съвременната дама? И можем ли да запазим кадриците или как да им противодействаме, когато задуха онзи морски бриз, който всички ни обичаме? Всички тези въпроси след малко, останете с нас. Изложба 100 представя в акварел мигове от Делника и морски импресии в художественото пространство на галерия Бургас. Експозицията е в подкрепа на кандидатурата на Бургас за Европейска културна столица 2019. Експозицията, която ни връща с силата на живописта и масленото изкуство към Делника, неговата красота, докоснати от автора Иван Русев мигове и най-вече при сантимента му към морето и усещането на морските хора, е наредена в едноименната бургаска галерия. Изложба 100 спечели наградата на известна фирма в престижния конкурс PR Приз 2013 в категорията студентски PR проект. Основната заслуга за спечелването на отличието е на бургазлийката Мирела Караджова, студент по арт менеджмент и PR, която е основен двигател на творческия проект. 100 свои картини Иван Русев рисува в продължение на една година, повечето от тях на морска тема. И не само гълъбите и морето, значи това са просто някакви символи. А що се отнася до морето, морето ми е моята малка слабост от дете. Това е едно място, което ме зарежда енергийно и от малък имам някакви спомени и сантименти към град Бургас специално. И не случайно изложбата е в град Бургас. По един прекрасен повод за подкрепа на града за Европейска столица 2019. Художникът от Горна Оряховица впечатлява със своята експресивност. Живописецът разкрива емоционалната си привързаност към морето и града. Много слънчеви мигове и морски импресии бликат от платната. Поглеждаме към Бургаския мостик, двойките на плажа, прилива на морето. Усещаме музиката на цигуларките, гугукането на гълъбите, експресията на маковете. Дори присъстваме на сватбен ритуал с платната на Иван Русев. Очаквайте гостуването на Иван Русев и Мирела Караджова в утрешния блок. Добро утро, Бургас!